Здравейте, приятели! Ден пореден от сагата с смърдливите тоалетни във Враца. Ето пак човешки крак не е стъпвал тук от много време. Погледнете. Ужас. Човешки крак не е стъпвал тук. Мет на годината имаме няколко пъти. Калин Каменов се казва, за широката аудитория. Иначе има видеонаблюдение тук. Ето. Видеонаблюдение монтирано в Враца. Ей, там видеонаблюдение. Иначе красота. Парка, шадраваните. Чакайте, ви снимам малко така да видите красотата иначе. Ето. Иначе е красиво, нали? И на всичката тая красота е 0:1. Е на една манджа, един казан манджа с хубава манджа да сложиш една лъжица лайно и какво става? Всичко се разваля. Ето. Е, това е. Ето, центъра. Е, господина тук, къде обира шумките от чадравания. Е. Нема спра да снимам, додек кмета си не вземе пулка и да дойде изчисти то смрад тук. Той няма да дойде той да го изчисти, няма поне да прати хора от общинското предприятие БКС да дойдат да изчистят. Е, сега един господин се кани да влиза в тоалетната. Ще ползвате ли, господине, тоалетната? 24 дена така това. Ето, аз правя видео тук няколко пъти, вече снимам. 24 дена това е така, не се чисти. Така, нали може да ви снимам? Снимай. Ето, още един господин недоволен от това. 24 дена, днеска това не се чисти. Абсолютно не се чисти, аз вече... Лицето на Враца. Точно така, точно така. Църквата, ето, Точно това е така. лицето на Враца. Аз колко пъти вече станах банален на хората тук в... И долу на руски паметник пак не се чисти. Абсолютно. Ще ида и там да снимам, да, ще ида и... Нали знаеш, че нашия кмет... Във вестника на конкурентния Враца и няма никакъв... няма отзив, нали? Иначе хвала кмета, това направо, това направо. Добре направя, това е лицето на града. Ето, не ще да изпрати някой от БКС-то да изчисти. Да. Ето, това е цел. Един човек трябва, Колко точно така. Е, това е положението в нашия хубав град. Ще да и долу да снимам, да. Мали, какта не е гнус да влезнеш тук? Какво да правя? Трябва простатата аларми. Мани, ужас. Всичко добро. И това е положението. Това е положението, драги зрители. Затова казвам, този човек е некадърен да управлява града и трябва да го смениме, защото града отива на... Не знам на къде вече аз да кажа. Мали, че няма никакъв поминък от този град, ако не си от правилната партия, ами вижте и какво става тук лицето на града, в каква смрат е. Та така, иначе чакайте да ви снимам малко интериора, нали, тук, покрай цялата тази смрат. Иначе красота, нали. Този парк, между другото, 6 милиона украдна тук. 6 милиона само. При положение, че са направили само едни плочки тук и едно осветление и пейки. Ето това. Сега ще ви покажа чешми, какви чешми са сложили човек да го огнус да пие вода от тех. В момент само стигнем до там. Иначе хубаво паркчето, обаче никаква поддръжка. Ей, чешмичката. Погледнете. Погледнете каква смрата тук. Кой ще пие вода от това? Даже дали работи, я да видя. Работи. Интересно как не са спрели
водата все още. Та това е. Ще продължаваме да снимаме, докато нашия кмет си не вземе поука. Иначе целият град е накичил с такива артни инсталации в кавички. Нашият кмет Чистник. Пожелавам ви всичко хубаво и приятен ден.